Здравейте, аз съм ShadowHex и както виждате днес играем GTA 3. Стой, такси! Трябва ми кола. А така, мерси, слизай. Започваме с първата мисия, която се казва Pump Action Pimp. Така, чук, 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 кой е тук? Никой? Гледай, само гледам как бузата ми влиза в ребрата, оу. Добре, спокойно. Оооо, ще взимаме оръжия. О, да. Сега ще ги разбием. Пазете се, аз идвам, леле, преказих жена. Така. Тук имаме информация. Влизаме вътре. Влизаме. Трябва да мина зад чопа, тук е цялото сток. Мръдни се! Мръдни се, бе, гадина мръсна! А, подгоним полиция. Демит! Демит, не! Гоним полиция! Тук ли? Тук е. Така, взимаме го. А, господин полицай, не ме бийте! Не! Маре, защо ранкарата не ми показва, че имам полиция около мен? Аз си мислих, че ще ми покаже. Добре, по петите на нашите престъпници съм. Трябва да ги скипам възможно най-бързо, леле. Обаче много хора прегазих. За жалост. Оу, оу. Чакайте ме! Ей! Стой, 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 стой! Стой, казах, бе! Спри, спри, спри. Така, слизам. Уау! Не! Не! Ще ми пръснат дисплея и панела! Не! А, какво стана? Минимизирах играта. Как се кляка? Тая мисия, не знам как я минах, но съм на 7 кръв. Уау! Това беше епично. Тук имаме и още оръжия. Трябва да си вземем юзито. И имаме и помпа. О, да. А това горе какво е? Нямам идея какво е. Хелео, Димитри, изпълнихме първата поръчка. Каква е втората? Само не ме би, моля се. Policeman's ball is being held at the old school hall near the Callahan Bridge, and they'll be looking for some old school action. Now I got girls all over town walking the street. Get them to the ball. Този пък само с момичета се занимава. Ех, не ти ли писна? Добре. Бързо! Момичетата! Чакай са! Ето тук имаме. Едно. Оле-ле! От това колата ще ми гръмне, докато ги взема. Аз съм на 7 кръв. Леле, мале, не! Бързо! Ето го първото. Качвай се. Качвай се бързо. Така. Але, тая кола е двуместна обаче. Тук фелнах. Трябва да побързам. Дали ще може да се качи в багажника? Пред мен има стена. Аз гледам долу пъти, обаче обърках. Няма значение. Ще побързам. Ето тук трябва да ги оставя. Така. Оле-ле, прескачам! Ударих. О, има полицейска кола, супер. С тях ще ги прекарвам. Така. Ето че едно е доставено. Бързо. Бързо. Трябва най-малко 4. Хайде. Вече сме полицаи. О, да. Ето тук. Пази се, бе. Хей, момиче. Качвай се. И защо си така облечена, когато вали? Ей! Пази се, човек! Ако тая кола не се взриви, докато ги събира всичките, ще бъде цяло чудо. То няма да успея всичките, но поне повечето. Минаваме напряко! Леле, какви стия кашони, те ми чупиха колата. Отсреща има две, еми точно. Ще успея да завърша мисията, чакайте. Завивам надясно, леле, мале, тая кола едва не завива. След това още надясно. Така, ето на тази и на следващата пряка. И не мога да завия 3 часа. Качвай се. А защо всички момичета са еднакви? Добре, интересно. Просто са направили копия. Изи пизи, лема с куизи работа. Я да видим, това ли ще бъде същото? О, не, това е различно, браво. Постарали сте се. Качвай се. По 3 ги доставям. Аз ще успея обаче да събера още, така че дали ще има някакъв бонус след това. Ау, тая кола обаче трябва да я сменя. Трябва с ръчка да завивам. Това чудо няма завиване. Така. А каква буря е само, леле, мале. Какво време само ми се падна.
супер, има още една такава кола. Хайде слизайте, дами. Бум! Докарах 4, тая едната даже почти я убих. Взимам другата полицейска кола и тръгвам за още. На лов за момичета. Оу, да. Ето това тук е близо. Опа, опа. Чайте да не аз газа. Леле, какво направи ти, бе? То си помисли, че това е море. Или тази. Изкочи. Минавам отново напряко. Обаче няма откъде да мина. Их, тия стълбове направени са като не знам какво. Паси машините. Така. Ето ще една дама. Качвай се, ми лейди. Бум. Имам още минута и 40. Има още две момичета. Ще успея ли да ги взема? Дали да се опитам да ги хвана всичките или тия само да ги доставя? Айде всичките! Всичко или нищо! Бързо! Аре, та е на майната си. Къде си, бе, жена? Леле, защо си чак тук долу? Бързо, бързо! Гири, къде обикаля, бе? Абе, няма ли място? Аз... Ей, аз взех 3! Ух, няма да има място за последната. Ами... За жалост това, че май няма да успея да ги взема всичките. Ако бях тръгнал към тези тук веднага... Леле! Той е как зави рязко, мале! Унищожи ме. Имам цяла една минута, обаче май няма да успея. За онази последна жена. Как те премазах! Животно такова! Остана ми на гумата. Еми добре, с тези тук трите приключвам. Ето така. Ето път, когато не се е мръднала. Хайде слизайте и готово. Имаме цели 7 момичета. 3, 2, 1. Еми, изпълнихме мисията и получихме 3500 за ескорта на тези дами. Така, ето че се връщаме отново при този пич, който не му помня името, и той има някаква мисия за мен. Сега да видим какво ще ме накара да направя. Леле, мале. Ще правим мизери отново. Ми добре, няма те грижи. Леле, мале, сигурно ще имам време, нали? Оу, да, имам 6 минути. Добре, колички, да се захващаме за работа, бързо. А, то това било доста близо, ме. Само че дано няма хора, които да ме чакат, защото обикновено така става. Така, дърдъм, дърдъм. Ето е колата ми, няма никой наоколо, да се качвам. Оле, там има кръв, нали? Това кръв ли? Това е кръв! Леле, искам да я взема, чакайте, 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 чакайте. Много е важно да си взема малко кръвчица. Ето така, дай ми. О, отново съм на 100. Добре, чувствам се, господ. Чакайте да не изтреса колата тука. Така, така, пазете се, бе. Мръднете, карам. Отиваме да сложим сега бомбата в колата и да я върнем отново на паркингът. Виждате, че не кой знае колко далече. Ей, бола, леле! Това се чу се едно, домата се разплёка. Ръчната! Така. Еми, вътре сме. Карвам я. Слагаме бомбата. И да върнем колата на същото място. Само че сега трябва да внимавам, за да не я размажа колата до там. Така, ето че съм тук. Сега да оставим колата на парк мястото. Опа. А, чакайте, трябва да я активирам. Така. Готови сме. Мисля, че активирах или няма. О, активираха, добре. Ето че някой слиза. За жалост, този човек ще умре сигурно. Леле, някой ме бие. Чувам юмруци. Това не ми харесва. Колко спокойно си ходи. Леле. Ти. Аз убих човек и получих 10 000 за това. Аз по-добре да убивам хора, отколкото да ескортирам.
Леле! Аз ви казах, че тук стана бой! 83! Не! Няма да ме убиете! Бягай! Бягай! Здрасти, приятелче, отново! Да видим какво си ми подготвил сега. Като гледам, работиш върху някоя дюн бъги. Аз се нуждая от детайли, трябва да знам. Леле, чайна там. I want you to take them out. If you need a piece, go around back of ammunition opposite the subway. Okay. RPG ma li? Ще е най-добре с него. Добре, шефе, а ти защо седиш тука? Аз трябва да ходя ти гоня миризливите неща. О, така. Вече мога да си закупя пистолет. Няма що с пистолет, защото ще ги убивам. Леле, каква мизерия. О, леле, кой се трябва тука, бе? Не, рън, не искам да умирам. Млад съм. Ето, че съм тук. Предполагаме между тези двамата. Охо, ето те. Но тук имам полицай. Леле, мале, как ще го убия, докато имам полицай, бе? Ами, окей. Чакай. Трябва да се прицеля. Абе, защо DPI-а е толкова умрял, бе? Леле, полиция ме гони. Не. Той човек трябва да умре. Умри бе, дебел! Не! Не! Той не трябва да се измъква! Не, играта ми се минимизира! Фак! Ох! Защо? Какви сте трудности? Пусти се ме игра! Не! Стой, той не трябва да бяга! Стой, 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 стой! Блъсна се! Блъсна се! Ще ми се изплъзне! Герой, тичай бе! Тичай! Не, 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 не! Стой, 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 стой! Не, не! Край, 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 край! Ще ми се избя! Не, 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 не! Мале, ще падне голямо преследване! Тенит! Преследвам те! Ах! Полицията! Така! Еми, освен... да те вкарам в реката, а? Чакай, тук няма река обаче. Моля, стрям през колата. Не мога. Добре, ще те следя. Води ме. Води ме. Към там, къде си тръгнал. Не знам аз. Пи, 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 пи. Ама колко спокойно си бяга. Все едно никой не го преследва. Такъв спазва се даже правилата. Браво бе, приятел. Аз както не вижда... А, не ги спазва. О, минаваш на червено. Гадина такава. Както казвах, като не виждам полицаите на картата ми е много гадно, защото съм свикнал да ги виждам. Къде караш, бе? Аз съм на 36 кръв, трябва да си взема сръчице. Ой, там има сръчице, после ще мина си го взема. Добре, а какво пречи просто да спра пред теб и да те гръмна? Това, че не мога да те... Ето така. Не. Трябва да те блокирам някъде. Трябва да те блокирам. Спри, спри. Добре, така не мога да те блокирам. Стой! Оооо, значи... Колко те мразя, дебел готвач такъв. Не, изплъзва ми се. Какво да направя, че играта е дебилна и не ми дава да си извадя оръжието? Ето сега, ако успея да те... Не! Ах ти! Къде ще бягаш? Няма как вече да... Не, такси! Мърни! Натам ли ще завиеш? Трябва някакво да те блокирам! Ето така... Люлю, какъв си нагъл! Колкото си дебел, толкова си нагъл! Знаеш ли това? Спри! Така, ето сега. Ще ти пръсна дисплея и панела. Чакай, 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 чакай. Къде си мислиш, че отиваш? Къде си мислиш, че отиваш, а? Умри! 10 000! Оу, ея! Хора, до тук ще приключвам с това видео на GTA 3. Надявам се да ви е харесало. Ако искате да видите възможно най-скоро и следващата част, харесате това видео, оставете пълни коментар и се абонирате за моя канал, за да мислите всеки ден. Освен това, разберете линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите до официалното и боли, че гляхте. Бай-бай!